аз провеждам един вид обучение на майките, тъй като не е необходимо детето като кихне да дойде в кабинета. Първо се излага на риск от зараза с друга инфекция и второ, малко преминаваме към западния тип лечение. Там посещението в кабинетите е сведено до минимум, само при необходимост и затова моите майки знаят с какво да почнат. Майките вкъщи им предлагам да имат инфлуцит, да имат соли 3, 5 и 8 и да може да реагират веднага при температурно състояние, при вирусна инфекция, защото първите часове на вирусната инфекция са много важни за потушаване на симптомите. И детето не идва с такива тежки симптоми на вирусна инфекция, като интоксикация, адинамия и анемия и затова те помагат и на педиатъра, като дойдат подготвени с хомеопатично лечение. Когато е необходимо, се пускат изследвания и се добавят други медикаменти. Ми говорим за острата фаза на вирусната инфекция, вече в зависимост от симптоматиката, дали ще бъде само с фибрилитет, дали ще бъде с катарални прояви от горни дихателни пътища или директно с кашлица и други симптоми, най-бързо и най-ефективно се използва инфлуцит в самото начало, в познатата схема. На 2 часа при малките деца, на 1 час при големите деца, до затихване на симптомите, след което продължаваме в по-късната фаза на вирусната инфекция и в зависимост от това дали ще се появят нови симптоми, добавяме други препарати. Ако се съмняваме и виждаме, че детето е интоксикирано на фона на инфлуцит, да добавим за температура понижаващите шуслерови соли 3, 5 и 8. 2/3 от майките спазват всичко и тези деца идват подготвени в лекарския кабинет, т.е. помогнато им е вкъщи.